Здравейте, прекрасни дами! Днес е 14 февруари. Празнуват влюбените и навсякъде в обществото, на обществени места, в социалните медии има празнични поздравления, романтични излияния, сърчица, балони, мечета, рози. И всичко това от поне седмица ни заобикаля. Специални оферти има в ресторантите, в кафенетата, в клубовете за празника на влюбените. Но аз съм сигурна, че има и много дами, които са самотни, които са заключили сърцето си, които отдавна не са били в романтична връзка и страдат точно в тези дни, когато всичко е толкова празнично, украсено и въпреки, че са си казали: „Не, аз няма да се занимавам повече с тези романтични истории, да се влюбвам, след това да страдам“, сърцето, мили дами, страда и си иска внимание, нежност, любов, защото то е за това. А ако сте го заключили, ако сте му забранили да изпитва тези нежни чувства и сте си казали: „Няма повече да се занимавам с това, не искам да си причинявам тази болка отново“, но въпреки всичко на този ден и в дните около 14 февруари, вие усещате една тежест, вие усещате една болка. Вие не се чувствате толкова комфортно, защото на 14 ще си седнете пред телевизора, ще си ядете шоколад, може и някоя сълза да пророните или пък ще си отворите бутилка вино и ще страдате сама, пиейки виното. Аз съм Пепи Енчева, майстор практик тест и пренареждане на матриците към Барев. И ви предлагам вместо това да направим една осъзната практика, да потупваме по точки на меридианите и да отмием болката, да отмием тази дълбоко заровена тъга и рана, която е в сърцето и все пак да си позволим да изпитваме чувства, да си позволим да се обичаме, да си позволим да се радваме на живота с пълно сърце. И така, за всички самотни разбити сърца, за всички, които наскоро са претърпели корабокрушение във връзката, за всички, които отдавна спят сами, за всички, които не са във връзка, но много искат и страдат, че не им се получава и са толкова тъжни на 14 февруари. Ето, започваме с тест практика, която ще направи чудеса, повярвайте ми. Усетете как сте в момента, усетете сърцето, как се усеща то, като говорим за всичко това. Има ли една тежест, болка, стягане? Усетете, може и някъде другаде в тялото да има такова стягане, такава тежест, дискомфорт или пък да ви боли главата, да ви се насълзяват очите. Всичко е възможно. Тялото дава знак, че нещо не е както трябва. И започваме ето тук на карате точката. Потупваме с лява или дясна ръка и си казваме: въпреки че толкова страдам сега на 14 февруари, като гледам как останалите празнуват, приятелки, близки, как в социалните медии всичко е в розово, в рози, балони, а аз съм самотна. Въпреки това аз приемам себе си тук и сега. Въпреки цялата тази еуфория и моите тъжни настроения, когато се сетя за Деня на влюбените и когато знам, че другите празнуват, а аз съм сама в къщи. С бутилка вино или с кутия шоколад. И не знам какво да правя. Въпреки всичко, аз избирам да остана спокойна тук и сега.
въпреки тази болка, която изпитвам в сърцето, или тази тежест, въпреки тези си меланхолични настроения и така, аз избирам да призная всичките си чувства и да ги уважа тук и сега, където съм. Продължаваме на главата по останалите основни точки. Толкова тъга и самота на 14 февруари. Денят на влюбените, а аз съм с едно изтързано сърце, пълно с болка. И отдавна съм си забранила да изпитвам чувства, да изпитвам романтични увлечения. Защото знам колко боли. Парих се не веднъж и дваш. Отварях сърцето си за партньора. Раздавах се на 100-200%. Но накрая всичко завършва с болка и раздяла. Защо да си го причинявам отново и отново? И въпреки, че си бях забранила да мисля за това, да търся партньор, да се занимавам с срещи, сега просто усещам колко ми е болно, колко ми е тъжно, когато другите празнуват. Да, приятелки споделят къде ще са, как ще празнуват, какво са получили за подарък от любимите. А аз нищо, сама вкъщи. И това даже от години. Да, след последното корабокрушение във връзката не искам повече да навлизам в такива авантюри. Твърде болезнено е, сърце мое. И за това те заключих и си забраних да изпитвам чувства. Но ти днес ми напомняш, че страдаш. И аз сега осъзнавам, че наистина продължава да боли. Въпреки толкова години или толкова месеци, които са минали. И да, много съжалявам, сърце мое, че така се отнасям с теб. Но го правя за наше добро. Знам, че ти не можеш без любов. Трудно е да се живее без любов. Ти не си от камък, нито пък аз съм робот. И да, дори и сълзи могат да напират. И ето, че тялото ми показва, че не всичко е забравено и че не мога да живея без любов. Че самотата не е правилен избор за мен, а едно мъчение. И сега на 14 февруари ми е още по-трудно, мъчно, кофти, гадно, тъжно. И така, слагаме ръце на сърдечна област, защото е ясно, че сърцето не може без любов. Не може без нежност, ласки, взаимност, уважение. И казваме: съжалявам, мило мое сърце, че толкова време те държах заключено.
Моля те, прости ми. Прости ми за това мое поведение. Жестоко е, да, знам. И аз страдам, и ти страдаш. Обичам те и сега ти го казвам. И няма да спра да ти го казвам. Обичам те. Благодаря ти много. Благодаря ти, че си с мен. Продължаваш да туптиш, да си вършиш работата, да се грижиш за мен. И аз обещавам, че и аз ще се грижа за теб, сърце мое. Няма да те оставя без любов. И всеки ден ще ти казвам: обичам те, обичам те, обичам те. Поемете дълбоко въздух през сърцето и изтишайте любов. И пак поемете дълбоко въздух през сърцето. Поемете любов от Вселената, защото тя ви подкрепя. Усетете тази любов, която тръпти в цялата Вселена. И издишайте дълбоко пак любов. И така няколко пъти. Изпълнете всяка ваша клетка с любов. Изберете си цвят, какъвто ви харесва. Изпълнете сърцето, изпълнете всяка клетка, изпълнете стаята около вас, цялата Вселена. Излъчете тази любов, за да чуе Вселената, че искате любов, давате любов и очаквате любов. Вие бяхте с Пепи Енчева, майстор-практик ТЕС и пренареждане на матрицата към Бареб. Радвам се, че потупвахме за любов и отворихме сърцата за любов.